Здравейте, приятели! Днеска ще изследваме духове на приложение. Да започваме. Хайдете. Само приятели леко. Идвайте. Дай. Да, окей. Елате. Вижте. А още не сме влезли. Да. Приятели, така много. Я дай малко. Мариан. Чакай. Е, тук сега ще вляза. Да, там няма нищо. Оп, тук вижте. Намалява. Допреди малко имаше. Намалява. Виждате каква мизерност е. Я дай. Да, я чакай насам. Оп. Леле. Дигай малко. Я насам. Чакай малко. Снимайте. Вижте насам. Няма никой. Вижте сега на това. Леле, това не лъжа, човек. Дадох ми 20 лева за него. Да. Ти коста. Насам. Тук. Няма никой. Изведнъж. Пати майката. Я насам. Я дръж. Хора. Оп. Олен, тук е на 89. Ето го! О, намерихме нов дух. Червено! Трябва да го наминем на СО и да ни го покаже. Нов дух. Дай да влезем ей тук, Мариани. Ей тук сега ще влезем. Гледате какво Я мизерност. тук нищо не зачита. Не. Я ела да влизам и вътре. Елате да влизам и вътре. А се не ни зачита най-мотио. Леле, тук всичко е пропаднало. Бе. Аз последно гад дойдох. Тук Не, беше виж, ни зачита много. строен. Я дай. На 20. Даже на 20 няма. Тук се дига малко. Я. Тук е на 30. Дай. Я насам. Не. Тук на... Чао, тела. Я, тук е на 50. Гледай, Коста. Не. Нека зри. Чакайте хора. Обаче нещо в двора има. Ще нещо, да. Аз предлагам Хора на 80 отива. Аз предлагам да отидем къде... What the Видях го! What the fuck? Майко, брат. Ти малки. Чакай малко. Аз предлагам да отивам и само големите. На едно място, където са обесил един човек. Ти няма да идваш. Ами, хора, след малко. Тук му излизахме и намерихме нов дух. Я чакай. What the fuck? Какво стана? А? Измисли му име. Да. Наречи го Чарли. Потър. А се не. Потър. Кана бардачки кастушта. Так, ате. А се не. Потър. Да. Здравей, Пътър. На колко си? Чакай. Да. Здравей! Да си чукайте. Здравей! Не дава плат. Не. Я. Това е истински виж на 41 годишен. Покажи на телефон. Я. 41 годишен. Мъж е. Да. Мъж е. Оле, Дед. Роден е на 1949 година. Не, той е мъртъв е на 1949. Не, роден е. Метър и 60 сантиметра. 71 килограма. 71 кило. Колко де? What the fuck, брат? Той не е ли мъж е? Да. Може да. Мъж е. Метър и 60 ли? Да, не оня дето обесения. Да. Да, може да е той. Наистина, айде отиваме да виждаме. Отиваме сега. Да, отиваме на там. Отиваме сега там. Там е много злощо. Сигурно. Айде сега, до след малко. Хора, ето отиваме тази сграда. Както гледате, само тук не е Това сутен беше долу-горе. изоставено. Това е изоставено. Тук напало са... Наебало. Уау!
What the fuck? Брат, това беше мега. Сега, още не сме дошли и пак. почва. Да. А сме на улицата му. На човека. Той тук се е разхождал последно. Шапки. Шапки. Хора. Ама има някакъв човек. Гледай. Ей, там където е черната. Хора. Ей, тук на това дърво. Хора, Се обеси забелязвам. човек. Хора, на 30 отивам. Дали? Да, на 40. Ами тук е нормално. Аха, нормално. На 50. Хора, на 50 отивам. На 50 отива. Я изчакай. Я натам. Натам. О, ето го. В тази къща е. Изоставена. Брат. Ето. Обаче, както гледате, вътре живеят хора. Дадоха им да живеят. Една бабичка живее вътре. И затова не можем да прескочим, не може да влизаме вътре, защото може да ни се скарат. Една бабичка самичка. Да. Една баба, която живее сама. Ле. Чакай да снимам. Вземи си ръката. Ръката си вземи. Ате. Опа, тук е на 60, на 70. 70. Я насам, я нататък. Не, изгубихме го. Насам. Ето го. По принцип, той тук живееш. Име. Именно. Хари Потър. Не. Тук живееш. Той буквално тук живееш. Как да го напиша? Хайде, отиваме нататък. Каквото стане. Чарли. Намерихме нов дух ли, бе? Да, бе. Дай напиши този път. Да, Чарли. Я? Горишен. Обаче, не е мъж. Жена. Момче. Жена е. Да. Жена. Не име фамилия. Тя е умряла 1662 година. Метър и 70. Много голяма. 45 килограма. 45 Брат. Тук имаше и една баба, която е починала. Наскоро. Честно ли? Да. Нали наскоро имаше погребение? Да, там. Да. Тя ни е баба. Да, обаче не е баба. Просто е метър и 70, колкото мене. Не. Колкото мене беше. По-голяма. Малко по-голяма беше. Не, от мене е Аз съм по-висок леко от нея. Защото аз съм метър и 75. Тя ми достигаше някъде Ти си до... метър и 75? Да, Честно ли? честно. Брат. Тя ми достига Тя- до... тук накъде. До чинето. Толкова се. Да. Тук, Тя е. Трябва да тук. те... Ти си метър и 60 сигурно, нали? Или метър и 50. Метър и Колкото брат, 50. аз съм метър и 45. Ти си метър и 45. Значи, Значи да отварям и пак приложение. една бабичка е... Я дай да се опитам да го... Да се опитам да го уреме. Чакай, че нещо стана. Какво стана? Нещо Вижте. Телефона. Нещо стана. What the fuck? Я излез и пак влез. Ето. Брат, това беше Останете... шок. Сега мисля, че е перфектният момент да кажем абонирайте се за канала, сложете един лайк. Палец. Цъкайте камбаната. Да. Цъкайте Това камбаната. беше от нас. Ще има още много видеа. Не, шегуваме се. Ще продължим още малко. Ето, готово. 9 минути са минали, а на първата направо на шокира. Да, Тук няма нищо, нали? Брат, нататъка мисля, че има нещо. брат. Брат, аз настръхнах, бе. И аз гърба ми. Брат. И мене. Майко, виж коста мама от гърба ми. Я, Космит. Взимам да страхувам. Я, Космит. Я покай така, покажи малко. Не, О, брат. нямаш Космит. Гледай. Майко. Братле. Брат, това, на ако си 60 ти или на гледайте. 70? Брат,
Брат. Мамо. Майко ми. Ето го, червено. Добре, Ето го. надявам се да гледа. Това беше той. Брате, стряскам се. Брат. Гърба ми, брат. Не. Брат. Не, ще отидем там, където се обесил. Да ни кажат хората. А момента е 7 часа. Тук се обеси, бе. Нали такава? Тя Ама виж. Мариане, я виж, че дали е 7 часа, че моят телефон понякога се бърка. Да. 7 часа е, нали? Не, 6. 7 е. 6. 7 бе. Оле, брат. Брат. Опето и червено. О, брат. Да, ето го. Аз да ти кажа, той тук се Това е бесил. е той. Да, такова. Плюс. What the Брат, fuck? това е той. Това беше от нас, хора. Не, Абонирайте бе, ела се тук за е, канала. вай. Тук сме ние при Дайте име. Дайте име. хора. Чарли. Елате Дайте насам, име. елате насам, братчета. Това беше от нас. Абонирайте се за канала. Цъкайте камбаната. И още много видеа ще видите от нас. И харесайте ги. Чао, това беше от нас. А ние смятаме да бегаме!